Доброто хора, днес ще ходим на пети кръг от националния рали шампионат на България. И надявам се ви хареса въобще взето видеото. Часът е 7:30, след малко тръгваме. Самото състезание от 9:30, аз правя сметка към 9 да съм там. И на практика да се насладим на един хубав ден и на едно хубаво състезание, изпълнено с много емоции. И това. Подавайте автомобилите, имате 5 минути до старт. Thank you.
на слига щините. Ти е едно като нататък. Ама това малко по-бързо от нататък. Е, за ония сме последни от там, баба. Да, е, за ония от там последни. Шарени. Следващата серия имат готовност 106 Пламен Цветанов и 105 Валерий Димитров, двамата от Старт М Приводов. Като миксер, бе. Охуна, ти ще ви приемчу.
Сега ще видим кой е пръв. То са шоу да Едно си отиде. Ще да летя? Нема се включвам, бега вече. Тя е да отрея напред. Една лада. Не знаеш ли бие казвам? Методи тук облъка скорост и прагна последен.
Аз съм залът.
Anatolij. Ah!